Много силно се надявам, че това видео ще го довърша днес, защото сменям пета карта, която е празна, обаче лъжки ме пълна. Както и да е. Дишаме дълбоко. Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. И аз мога да кажа този път и на себе си добре дошла обратно в своя канал, защото ме нямаше 2 месеца и може би повечето от вас сте питали къде по дяволите това момиче, защо по дяволите тя не снима видеа. Ами, всичко си има оправдание, всичко си има история, затова днес ще имаме едно разговорно видео, в което ще ви кажа защо ме нямаше толкова дълго време, какви неща се случват в моя живот и въобще ще продължавам ли с този YouTube канал, тъй като този въпрос беше много задаван в моят Instagram. Днес ще ви разкажа какво точно ще се случва, ще съществува ли този канал още. Няма какво толкова да говоря, затова направо започваме с видеото. Колко време е нямало? Нямаме от август месец. За тези 2 месеца се случиха супер много неща. Едно от което е, че имам плакат в Браво. В смисъл, броят беше през август, но аз не бажах да го кажа във видео, защото бях спряла да снимам. Затова ще ви кажа сега. Така изглеждаше плаката. Много се радвам на всички, които успяха да си вземат, да го снимат, да ме тагнат. Благодарна съм ви за цялата голяма подкрепа на този свят. И наистина много се радвам на всичко, което се случва в момента. Но чакайте малко да си събера мислите и да започна едно по едно. Първо ще отговоря на въпроса защо ме нямаше толкова много време в каналът ми. Като цяло просто понякога, тъй като аз правя всичко сама, нямам хора, които да ми помагат с обработка, монтаж, нагласене на камери и така нататък. Всичко правих сама и ми беше изключително трудно и изморяващо постоянно да го правя. Също така, зрението ми много се развали заради постоянната обработка на видеа и постоянно правих всичко много късно вечерта, от което също се много се изморявах. Затова реших за малко да прекратя, за да може да си възвърна зрението, да си почина малко, да реша какво ще правя с този YouTube канал, защото в момента всичко е доста разбъркано и сега ще ви разкажа точно за какво ще бъде този канал. Затова да, това е първото оправдание, защо ме нямаше толкова дълго време. Второто оправдание е, че просто много ме мързеше да снимам видеа. Не, шегувам се. Също така, може би някои от вас вече знаят, че вчера излезе един проект на фондацията От другата страна, в който участвах аз. Това бяха 4 малки филмчета, които се разказват за едно момиче и за нейното семейство. Също така, как в една дадена ситуация може да постъпи един родител и коя е по-добрата страна. Общо взето, ако някой не е изгледал 4-те части на филмът, моля ви, посетете ето този сайт. Също така можете да ги намерите в YouTube на ето този канал. Ще се радвам да ги изгледате, тъй като те са много в нашата възраст, нашата сфера, много актуална темата на филма и много се радвам, че участвах в този проект. Както може би някои от вас знаят, аз искам да стана актриса и това е първият ми така по-голям проект, в който участвам. Много съм благодарна на режисьорката Яна Титова, която ми даде възможността да участвам в този филм. И общо взето бях погълната от всичкото това за снимане, сценарии и така нататък. Затова много време учих сценария си, нямах толкова време за видеята, исках да се съсредоточа само и само на филма. И мисля, че се получи доста добре като за първи път. Моля ви, изгледайте този филм. Ако още не сте го гледали, ще съм ви много благодарна. И да, това е една от новините, които се случваше около мен. Също така имахме страшно много състезания тези месеци. Общо взето се случваха много неща. Може би някои от вас знаят за тези неща, тъй като следят инстаграмът ми. Между другото, който не е последвал инстаграмът ми, може да го последва ето тук. Но, разбира се, аз
няма да оставя този канал, няма да ви оставя на мира, ако някой е решил, че ще се откаже от YouTube, то много силно се лъже, защото продължаваме с много, много голяма мощ. Видеа ще има и този път вече ще излизат по-редовно и ще излизат в понеделник и в четвъртък. Видеята ще излизат в понеделник и в четвъртък. За първи път от началото на канала си аз имам график на качване. И това е понеделник и четвъртък. Днес това видео е изключение. Въпреки, че днес е четвъртък. О, колко съм точна! Уау! Ще имаме отново много DIY, защото на вас много ви харесва това нещо. Ще имаме влогове, защото ми предстоят няколко много интересни събития, ако не ни затворят отново в карантина. И също така ще отговоря на един много често задаван въпрос. Ще има ли влогмас тази година? Да, ще има влогмас! Ще има! Също така ще има много нови изненади. Също така, напишете ми долу в коментарите какви видеа бихте искали да видите от мен за напред. Какво желаете да направя, какъв DIY. Ако имате някакви идеи, просто оставете всичко долу в коментарите. Това е което исках да ви кажа. Много се радвам, че си поговорихме. Или по-точно аз си поговорих с камерата. Не забравяйте да последвате инстаграмът ми, да се абонирате за каналът ми и да поставите палците нагоре. Това беше всичко от мен за днес, кратко, но ясно. Ще се видим в понеделник в 5 часа. Чао! Чакай ти да стана, че не мога иначе да кажа чао, защото камерата е на 2 метра от мен. Да, чакай ти само. Чао!